Ослепителната Мишел Герцик ще стане госпожа Куртуа това лято. Новината за сватбата разкри вратарят Реал Мадрид, Тибо Куртуа пред Ванати Фер, а влюбените красят корицата на новия брой списанието. През юни миналата година двамата се сгодиха, след като вратарят коленичи на живописния бряг на италианския град Амалфи, а красавицата каза да. 25-годишната израелка е сред най-търсените модели в света заради перфектното си тяло и красиво лице. Тя се радва на голям интерес и в социалните мрежи, където обича да разкрива прелестите си. Веднага щом се видяхме, усетих пеперуди в стомаха си. Вече имаме дата за сватбата, мястото е вълшебно. Това ще бъде частна, романтична и забавна церемония. Голямо парти с много музика. Обичаме да танцуваме регетон. Предложението беше много романтично и импровизирах. Вече бях планирал да и кратко дам пръстена, но предпочетох да изчакам подходящия момент. Мишел обича морето, затова планирах всичко за лятото. Проследи ни папарък, предполагам го е очаквал. И удари на място. Не ни хареса, но като цяло оценяваме любовта и интереса, които генерираме, сподели Куртуа.